зъл и много сам. Няма по-чести и слаба, малка книжка ще ти дам. Песничка ще ти изпея с един мотив любим. Ще ти нарисувам слънце, ще ти прожектирам филм. Ако искаш дискотека и класически балет, може и на тази пиеса в театъра на първи ред. И ще се почувстваш весел и добър и справедлив и ще разбереш, че има смисъл да останеш жив. И ще разбереш, че няма смисъл да пестиш пари, да пребъваш своя ближен и приятеля дори, да ядеш на чужда сметка и да се стремиш към власт и да слага зад решетка тихия човешки глас. Затова, ако си тъжен, лош, обиден, зъл и сам, няма по-чести и слава, а изкуство ще ти дам. Само в неговото царство ти ще се почувстваш цар, той е сигурно лекарство, той е сигурен другар. Затова, ако си тъжен, лош, обиден, зъл и сам, няма по-чести и слава, а изкуство ще ти дам. Когато изглежда, че няма надежда, че всичко е свършено вече, не дей се смущавай, не дей се смущавай, не дей се предавай, човече. Кажи ли ми бука, аз не спълка, аз мога, аз вярвам, аз знаем, че въпреки факта, това е тракта не край. От огън отвърлен, за всички захвърлен, затворен в най-тъмната стая. Не дей се смущава, не дей се прощава, кажи си, това не е края. Кажи ли ми бука, аз не спълка, аз мога, аз вярвам, аз знаем, че въпреки факта, това е тракта не края. И тъй веднъж в една гора, случайно случай стар събра. Под сянката на месеча, червена шапчица и вълк. Напъпна всички правила, той каза й, с мен ела. И тя повярва на вълка, и двама тръгнаха на път. Една звезда им беше знак. Вървяха те в дъжд и сняг. Без дъждобран и без чадър. Тя по-добра, той по-добър. Алладин без с перо, от приказка на Шарл Перо, реши да изпълни свой служебен дълг, убивайки добрия лъв. О, смеловец, поклон, о, пушко, и на теб поклон, поклон на строгия закон, поклон на точния патрон. Червена шапчица, здравей, не дай да плачеш с бебе. Къде бе тръгнал, къде? Той щеше да те изяде. Но кой ще разбере защо? Без шапчица и без пълто. Тя броди още в оня лес и търси своя вълк и днес. Дори да си богат, чуд, знатен, страшно на този свят, да си без приятел. С 4 очи света по-добре се гледа и е твой от остава битка и победа. В дни на болка или скръп, нищо страшно няма. Щом с приятел на гръб, носите ги двама. Ако и в милост той сам и изоставен, няма ли да влезеш в бой, даже и неравен? Няма ли да отречеш титли успехи? Няма ли да му дадеш своите успехи? Че макар да си богат, прочут, познатен, страшно е на този свят да си без приятел. Някога, толкова някога, колкото 9 лета, на някаква уличка, с няколко думички, спряме веднъж в любовта. Беше наистина толкова истинско, колкото може да е слънцето весело, старата есен, старата тъжна небе. Весели есени кестени блеснали, пръсеха светни следи, златни, квадратни, невероятни, изпряваха вредом звезди. Странно тържествена, жертвена, жествена, беше земята под нас. Бяхме ни истински, искрени, искащи, мислещи само на глас. Може би времето, може би от възрастта, няма ни улички, няма ни думички, няма я в нас любовта. Може би някъде в някого пак ще се виждаме, нали? Нещо ще искаме, нещо ще чакаме, нещо пак ще искаме. Колко е естествен, просто наследствен, дойде при нас трезвостта, без
весели есенни кестени, де сте ви, де е сега любовта? Някога, толкова някога, колкото 9 лета, на някаква уличка, с няколко думички, спряме веднъж в кухта. Не остарява любов в телата ни топли и свети. Ах, ми уверят надежност, все още в душите ни свети. Подозрително блястват шпаги в минали страсти, свърна решителна битка за невъзможното щастие. Не остарява любов, ето, завесата пада, кратък подгони тръгни, нахална и гладък. С ногти и зъби до край своите често стоявай. Не остарява любов, моля те, не остарява. Когато си беден, когато си слаб, когато треклеш за къщето бял, когато кой както свари, препъва те с крак и ти удря шамари, ти не дей се отчаива, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е живо злото, човек все пак побеждава доброто. Какво е околство? Какво са пари? Пред светлата участ да бъдем добри. Какво че наоколо, кой както свари, препъва те с крак и ти утре шамари. Излез го насреща и влез в боя, с гордия меч на усмивката своя. Защото макар да е живо злото, човека все пак побеждава доброто. Любов необяснима, любов неприятна, не пулкава и зрима, не топла и приятна, не лека и минутна. От щастие обзета, край печката уютно до плюшени пердета. Любов необяснима, рискована и тайна. Любов необходима, да обич се от тайна. С разтворени зениси и стиснати юмруси. Любов необяснима, без думи и без звуци. От многото любови единствено възможна, за да останем хора в епохата тревожна. Любов необяснима, най-истинска и свята. Прониквай в главите, навлизай в сърцата. Когато те обстрелват с бомби и куршуми, когато те замерват с камъни и думи. Любов необяснима и винаги нелесна. Понякога горчива, но непременно честна. Убият ли те днеска, ти утре ще възкреснеш чистите сърца на децата ни невръстни. Любов необяснима. Любов необяснима. Във всяка светла пролет и във всяка страшна зима. Ах, трябва да те има. Да, трябва да те има. Любов необяснима